Ма няма как да стане, кажем, пребиете операторите. Ама не, Иляна. Не, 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 А става въпрос за спазване на конституцията и действащото законодателство. Аз ще се придържам изключително. Доколко сте доволен, господин Главче? Не дей ме дърпа. Както говоря реакцията на ПП. Доколко сте доволен, господин Главче? Срещу Кирил БП тракторите стигнаха до София. Значи с всички съм провел разговори и слушал съм какви са му опасенията. Кирил Вътев, както и останалите още трима министри от действащото сега правителство, съм избрал заради това да има приемство. Съобщиха ми някои факти, програми, които вървят в момента, които са пред приключване и прецених, че е по-добре да не се рискува да имат руси в сектора и да продължат и да завършат това, което имат да завършат. Кой сектор? Кой сектор да пъщате компромис? Кой сектор да пъщате компромис? Най-трудното ми решение, компромис не съм допуснен с никой. Най-трудното ми решение, най-много се изпълнях, няма да скрия, беше за Кирил Стоянов. Но вчера оставката на професионалното ръководство на МВР в лицето на главния секретар абсолютно наклони везните към него. Представете си какво щеше да се случи, ако и професионалното ръководство е в оставка и сменим и политическото в лицето на министъра. Не мога да поема такъв най-важното на служебното правителство е да организира честни избори. Осъзнавам го напълно. А как ще коментирате продължаване промяната, които казаха, че това предложение е обидно? Няма да коментирам изявление на политиците. А обвинението, че кабинетът е политически зависим? Господин Главче, ще има ли как ще коментират? То не е за коментар. Да. От ГЕРБ ли предложиха Калистиянов да остане на поста, говориха ли с вас по тази тема? Или това е окончателният състав? Значи в момента има период, както отвори прозореца и президент Радев, за разговори. Аз съм взел своето решение. Но не виждам кой би ме убедил да направя това. Не сте склонен да дадете крачка назад за Калин Стоянов. Казах ви, че много с всеки един съм разговарял достатъчно дълго време. Чул съм какво предстои в сектора и съм преценил, че това са хората. А кой ще предлага заместник-министрите, господин Главчев? Не сме дошли още до този етап. Нека да се утвърди правителството с указ и след това може да ви отговоря на всякакви въпроси. Както виждате, всичко е абсолютно прозрачно. Поздравявам и президента, че ви покани горе да присъствате. А така ще продължим и да работим. Благодаря ви, приятен ден ви желая.